Тук имаме 2 пъти по 4 трети е равно на 8 по празно място. Насърчавам те сега да спреш видеото на пауза и да се опиташ да помислиш какво ще има на това празно място. Приемам, че опита. Нека помислим заедно. 2 по 4 трети можем буквално да го разглеждаме като равно на ако пренапишем 4 трети. Това е равно на 2 по, вместо да пишем 4 трети, така ще го напиша като 4 трети. Знам, че звучи така, сякаш казвам едно и също нещо няколко пъти, но ще го запиша като 4 пъти по 1 трета. 1 трета плюс 1 трета плюс 1 трета плюс 1 трета. Ако наречем всеки от тези елементи 1 трета, тогава буквално имаме 4 от тях. Това прави 4 трети. 2 по 4 трети е равно на 2 по 4 трети. И колко прави това? Е, това ще е равно, нека просто да копирам и поставя това, ще е равно на това два пъти. Това два пъти. На лице е една група от тези трети, тези четири трети. Или една група от тези четири трети и след това ще имаме още една и ще ги съберем всичките. Това е равно на 2 по 4 трети. И нека да ги съберем какво имаме? Имаме няколко пъти по една трета и трябва да ги преброим. Една, две, три, четири, пет, шест, седем, осем трети. И за да е по-ясно, това, което току-що направих, можем да игнорираме скобите и просто да съберем всички тези елементи. Така може да стане малко по-ясно, така че нека да го направя. Имам 8 трети, които събирам и това е равно на 8 трети. Нека изчистя това. Да изчистя и това. Така че това буквално или ясно, да се надяваме, че е ясно, е равно на 8 по 1 трета. Имам 8 трети. Да се върнем на първоначалния въпрос. На какво е равно това? 2 по 4 трети е равно на 8 по 1 трета. И вече видяхме, че 8 по 1 трета е буквално. 8 трети. Можем да го напишем и така. 8 върху 3. Нека използвам друг цвят. 8 върху. 8 върху 3.